Така, аз съм Ванко Джи, вие знаете играта Crypto Clicker. Аз съм създателя на ProCrypto G, вашият любим YouTube канал, където информацията е най-свежа, най-актуална и най-силна, за да печелите от криптоиндустрията като цяло и не само. Така, искам да ви покажа Google Play. Виждате апа. Оценете приложението и напишете отзив. Днес бих искал да ви подканя и да ви помоля да оцените с 5 звезди в магазина за приложението и да напишете отзив. Това просто действие ще ви отнеме само минута, но ще помогне за развитието и популяризирането на CryptoClicker. Дори да не играете играта, просто може да го направите, за да подкрепите и мен и самото и развитие като цяло. Колкото повече оценки има едно приложение, толкова по-привлекателно то за новите играчи и толкова по-високо е класирането му в магазините. Така че всяка оценка е много важна. А естествено от страна на CryptoClicker ще подготвят за мен и за вас нови актуализации и подобрения на приложението. Естествено и аз и те ви благодарят предварително. Аз съм отдавна вече в играта, може би знаете, че съм още от преди самото и създаване. Ето го и моя отзив, 5 звезди. Отново искам да ви пожелая весела Коледа и честити новогодишни празници. Happy Holidays, както се казва. И цялата информация за играта имате отдолу под видеото в информация и изгледайте старите видеа. Ако все още не сте се регистрирали, направете го, кажете ми докъде сте стигнали, с какви чудовища играете и се биете. И естествено подкрепете и моя YouTube канал, абонирайте се, харесайте, коментирайте и споделяйте в социалните мрежи. Благодаря за вниманието!